Започваме тогава. Аз се казвам Мариан Стоединов, за тези, които не ме познават. Преподавам във Великотърновския университет. Някои от вас са били студенти в този факултет, оттам се познаваме. Това, с което се занимаваме, е догматите или учението на църквата, аксиомите, за които говори вчера колегата Поп Маринов. Едно от нещата, които в последно време ме интересуват не само заради чисто естетическото възприятие, но и заради удоволствието да четеш догматите посредством иконите или да имаш една иконословна или по-скоро едно иконословие на догматите, за мен е изключително предизвикателство. Това, което уча студентите или това по-скоро с което занимавам студентите е богословие на иконата, догматическо значение на иконата. В тая сфера са общо взето и интересите ми в последно време. Темата ми е за светлината в иконата, така както е обявена темата изобщо за настоящия събор, за което говориха и колегите предишните два дни. Ще използвам моя инструмент, така както вие използвате вашите инструменти в работата си. Така че общо взето, както вие споделяте своя опит, своите умения, използвайки инструментите си, аз ще използвам моите инструменти, за да ви въведа в тая тема или поне до толкова, доколкото аз самия имам някаква представа от темата и някакво отношение към нея. И така, в най-общи линии, ако говорим за светлина в иконата, тя не е нещо по-различно от това, което откровението ни дава. Ние имаме два начина, по които можем да въобразяваме нещата. Единият начин е чрез откровението, другият начин е чрез въображението. Въображението в езика на отците е сферата на фантазмите. Сферата на фантазията, в която сфера ние можем да изказваме или да изписваме неща, които са плод на нашата способност за разсъждение и на нашата способност за въобразяване. Откровението обаче е друга гледна точка. То е не това, което ние сме си въобразили, а по-скоро това, което сме видели или това, което сме получили. Това, което сме възприели от някой, който ни го е дал. В този смисъл да въобразяваме нещо е автономен процес, индивидуален процес, в който ние сме затворени в собствената си представа за нещата. Да ни бъде открито нещо е двустранен процес или диалогичен процес. Процес, в който ние възприемаме това, което някой друг ни е казал. Има една теза в богословието на Тертулиан, който казва, че единичният християнин е нула християнин. Унос християнос, нулос християнос. Тоест, християнството се случва като диалог и винаги предполага две страни или най-малкото две лица. Защото един човек не може да бъде личност, ако няма срещу себе си друго лице, в което да се огледа. Ако той се разпознава само спрямо своите или само в съвкупност със своите природни характеристики, той е просто индивид. Статистическа единица, съвкупност от измерения, съвкупност от номерации, които го обуславят по един или по друг начин, като част от някаква система. Обществена или локална. В този смисъл християнството има своята стихия или стихията на християнството е диалога. Стихията на християнството е някой да ти говори на ти. Затова църквата предпочита да чете Евангелието тогава, когато всички могат да го слушат и не предпочита човек да чете Евангелието сам вкъщи. Когато седите вкъщи и четете книга самостоятелно, вие възприемате и реагирате симултанно. Всеки по-своем. Все едно гледате един и същи футболен матч или едно и също събитие. Всеки преживява емоциите си самостоятелно. Когато преживявате тези емоции заедно, тогава се случва друго. Тогава се случва това, което църквата нарича кинония или общение. И именно в кинонията или в общението ние можем да намерим своята идентичност. Защото всеки един от нас сам по себе си представлява парченце от мозайката, или парченце от пъзела, което няма смисъл отделено от останалото.
Едва когато влезе в кинония или едва когато влезе в общността от слушащите или от общността от възприемащите, тогава то може да разпознае себе си като личност, а не просто като статистическа единица, като личност, която се оглежда в очите на друга личност и се разпознава като личност. В този смисъл темата за светлината в иконата е тема за начина, по който ние можем да се разпознаем като личности и начина, по който ние можем да разпознаем личностите, отразени по един специфичен начин. Ще ви прочета един текст, който е посветен на това, като ще си позволя да коментирам в отделните пасажи това, което ми се струва за важно. В синтетично изкуство, каквото по дефиниция е църковното, казвам синтетично, защото то е синтез между умения, които има всеки майстор, всеки художник и откровението, за което стана дума преди малко. Та в синтетично изкуство, каквото е по дефиниция църковното, всеки похват, всеки цвят или форма преподава осезаемите аспекти на откровението. Защото има аспекти на откровението, които не са осезаеми. Те се възприемат по начина, по който и вчера беше споменато от пътниците към Емаус, двамината, които разбрали за какво става дума в това откровение, едва когато Спасителят изчезнал от погледа им, когато престанали да го виждат. Тогава откровението станало по някакъв своеобразен начин осезаемо за тях. Всеки цвят или форма преподава осезаемите аспекти на откровението и е натоварен със специфично значение. В този контекст иконата е свидетелство за реалността на Боговъплъщението и изображение на ликове от историята в благословеното царство на Отца и Сина и Светия Дух. Същото, за което Христос говори и с прогласяването на което започва всяка литургия. Защото всяка литургия започва с тези думи. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух. С тези думи започва таинството кръщение, защото кръщението е било част от литургията. С тези думи започва таинството брак, защото бракът е бил част от литургията. Чашата, с която се, така образно казано, черпят младоженците, е чашата на причастието. Затова те пият от чашата на спасението. Всяко таинство буквално е било част от това благословено царство на Отца и Сина и Светия Дух, така както всяка икона е част от това многообразие от ликове от царството на Отца и Сина и Светия Дух. Ако има една сцена, която е обща и, ако може да се нарече, майка на всички иконографски сцени, това е сцената на Страшния съд или на Второто Христово пришествие, или сцената, в която всеки се разпознава в славата Христова. Тогава всеки един фрагмент от тази голяма сцена на Христовата парусия, на Христовото присъствие, може да бъде изведен, и това правят всички, които се занимават, всички, които рисуват и изписват свещените образи, може да бъде изведен като отделна схема, като отделна композиция, като отделна икона на конкретна личност или на конкретно събитие. Темата за светлината в православната икона е по същество тема за атмосферата на Царството Божие, на този Христос в слава, или казано с други думи, това е тема за светлината на Царството Божие. Дали ще говорим за атмосфера на Царството Божие или за светлина на Царството Божие, ние говорим за едно и също нещо. Същото царство, което, пак казвам, се случва на всяка литургия, защото в началото и се прогласява, че това царство започва. То не е някъде в перспектива от 1000 години напред, то е тук и сега. И ние сме едновременно граждани на този свят, в който живеем, и в същото време граждани на това царство на Отца и Сина и Светия Дух, дотолкова, доколкото сме принудили себе си, извършили сме подвиг на своето его, да отидем и да станем част от това събрание на кинонията, да слушаме заедно с другите свещеното писание, да се храним на една трапеза заедно с другите, с Христовите тяло и кръв, и да излезем след това с мир в този свят, от който сме дошли, за да се върнем отново пак в това царство. Тоест, царството не е в бъдещите 1000 години или в бъдещата история, царството е паралелно съществуващо тук и сега. И в този смисъл темата за светлината е тема за атмосферата и в същото време тема за самото царство, за светлината на Царството Божие. Значимостта на тази тема се задава както от живописните норми. Вие знаете, че една картина не може да се случи без светлина и сянка.
така и от живописния изказ на една реалност, която не е от този свят, както казва евангелист Йоан, но присъства в света като свидетелство за истинската светлина. В Свещеното писание светлината е спомената още в първите страници. Това е създадената в началото на творението светлина, за която е казано: рече Бог да бъде светлина и биде светлина. Видя Бог, че светлината е добро нещо и отдели Бог светлината от тъмнината. Светлината нарече ден, а тъмнината нощ. Биде вечер, биде утро, ден един. Светлината, с която живеем, която ни заобикаля, която разделя дните от нощите, това е светлината, за която ни говорят тези стихове от книга Битие. Много по-често в писанието обаче се говори за една друга светлина. Тя не разделя деня от нощта и няма за свой източник небесните тела. Когато свети пророк Исаия описва царството Христово, царството на Месия, в което Бог ще бъде със своя народ, той по същество говори за тази светлина. Цитирам: няма вече слънцето да ти служи за дневна светлина и сиянието на месечината да ти свети, но Господ ще ти бъде вечна светлина и Бог твой, твоя слава. Не ще залезе вече твоето слънце, нито твоята месечина ще се крие, защото Господ ще ти бъде вечна светлина. Казаното по един удивително красив начин събира в фокус всички онези места в Стария Завет, които описват Бога облечен в светлина, като в дреха. Това са псалмите 35, 42, 103. Очевидно е, че тук става дума за различна светлина от онази, която разделя деня от нощта и която се отразява в очите ни или в лицата ни, с която се събуждаме и която изпращаме при вечер. Това различаване на вечната от дневната светлина е още по-детайлно в Новия Завет. Нещо повече. Ако в свидетелството на пророците вечната светлина предстои, в свидетелството на евангелистите тя вече е настояща реалност. Прологът към Евангелието според Йоан е сам по себе си пролог за светлината, която в мрака свети и мракът не я обзе. Той въвежда в благовестието за истинската светлина, която просветлява всеки човек, идващ на света. Източникът на вечната светлина е същият, посочен вече от пророка, защото сам Господ като светлина има основанието да каже: аз съм светлината на света, който ме последва не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота. Аз светлина дойдох в света, защото всякой вярваш в мене да не остане в тъмнината. Това е от Евангелието според Йоан. Различието между светлина и тъмнина, за което говори Христос и което със самото си присъствие удостоверява самия Той, е потвърждавано и в посланията на апостолите. Когато свети Йоан Богослов говори за Бога като светлина, той не отива по-далече от това, което е чул от своя учител. Благовестието, казва, което чухме от него, и ви възвестяваме онова, че Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Посланията си апостол Павел нарича християните светлина в Господа и чеда на светлината. И тук разделението, което се прокарва, е разделението между светлината като живот в Бога и тъмнината като живот без Бога. Християните по думите на апостола са способни да участват, цитирам, в наследството на светиите в светлината. Защото Бог, който живее в непристъпна светлина, е избавил своите верни от властта на тъмнината и ги е преместил в царството на възлюбения си син. Тъмнината е пространството на безплодните дела, докато всичко, което бива явно, е светлина. По-нататък ще стане дума за изсветляването, което се случва в иконата, и ще стане дума също за тези субекти, които не изсветляват. Той всъщност е само един, но си има приятели или помощници. Старозаветните писатели, разграничаващи дневната от вечната светлина, и новозаветните влагат в светлина смисъл, отличаващи от тъмнината. Светлината като Божие присъствие винаги е антипод на тъмнината като Божие отсъствие. Същото виждаме и в богослужебните текстове, най-малкото защото в голямата си част богослужението на църквата се формира въз основа на текстове от Свещеното писание и само един повърхностен прочит или чуване на последованията на празници като Рождество Христово, на Възкресение Христово и особено на Преображение Господне е достатъчен, за да потвърди казаното. Паралелно с богослужебната традиция, формирането на иконографската традиция също включва темата за светлината като антипод на тъмнината. Но ако в живописта светлината и сянката изграждат образа, в иконографската традиция светлината и сянката имат още едно значение, съзвучно на библейското.
Светлината и сянката от изобразителен похват се превръщат в богословска илюстрация на темата за грехопадението и спасението, за смъртта и живота. Никола Тесла и физиците изобщо твърдят, че всичко, което ни заобикаля, е форма на светлина. Във физиката има достатъчно много измерения на това понятие. На базата на библейския текст и преданието на църквата, ние имаме основание да говорим поне за две светлини, от които в иконата присъства само и единствено тази, която пророк Исаия нарича вечна светлина. Не може да се обясни светлината на иконата или в иконата, ако не се тръгне от първата икона, с която по правило иконописецът започва своето служение. Това е иконата на празника Преображение Господне. Преображението само по себе си задава ритъма на християнския живот. Задава един ритъм, който започва с изкачване. То се случва малко след ония разговор в Кесария Филипова, в който Христос пита учениците си: за кого ме човеците мислят? И те му казват: едни за Йоан Кръстител, други за Илия, а някой за Еремия или за едного от пророците. А вие, пита ги той, вие за кого ме мислите? Въпросът е директен. Може би за първи път, откакто е с тях, Христос ги пита толкова директно. Кой е той според тях? И Петър му казва това, което сумира всяко изповедание от тук нататък. Всеки символ на вярата от тук нататък. Ти си Христос, Синът на живия Бог. Ти си Месия. С други думи, ти си оня, за който говориха пророците, включително и Исаия, когато говореше за онази незалязващата светлина. Шест дена след този разговор, шест дена след обещанието, че от този ден Симон вече няма да е Симон, а Петър, канара, скала, нещо непоклатимо, защото върху основата на изповяданото от него ще се създаде нещо качествено различно от досега съществуващите форми на общностен и обществен живот, върху което ще се създаде църквата. Та шест дена след това обещание, Христос взема трима от учениците си и започват да се изкачват към върха на Тавор. И тук е мястото на въпроса, защо само трима от апостолите съпровождат Спасителя. Когато Христос говори, има поне две нива, които той поставя своите слушатели. Първи са хората, на които той говори с притчи. Говори иносказателно за тези от тях, които имат уши да слушат. А обяснява значението на притчите на избраните, не на всички. Всички, които идвали при Христос, слушали неговите притчи за Царството Небесно. Но значението на казаното по-късно той споделял само с апостолите. Сред последните обаче избира само трима, на които не просто разказва поредната притча за царството, нито им дава поредното тълкование, а ги взема със себе си и ги извежда на върха на планината. И там ги прави очевидци на царството, там те стават боговидци. Преображението се случва на върха на Тавор. До там обаче апостолите стигат след дълго изкачване по склона на планината. Смисълът на това възхождане към върха се съдържа в усилието. Усилие за надмогване на собственото равнище. Усилие, което в църквата се нарича подвиг или аскеза и се състои в усърдието, с което човек се издига над нивото, на което е. Както се вижда в евангелските текстове, усилието е по-значимо от величината на извършеното. Усилието е по-значимо от резултата. Двете лепти на вдовицата се оказват повече, отколкото златото на богатите. Причата за наетите на лозето работници имаме същата илюстрация. Ако работниците на лозето извършват това, за което са призвани, техният принос, дали ще бъде най-големият, дали ще бъде най-скромният, няма голямо значение. Дали ще работят 11 часа или само един, няма голямо значение. Нито заслугите, нито отработеното време могат да обусловят наградата. Да се превърнат в условия за награда. Но виждаме, че тя се дава, защото господарят на лозето е този, който има власт да прави със своето си, както иска, както казва Матей в своето Евангелие. Тримата, които вървят с Христос, олицетворяват три типа хора. Това са Яков, човекът на делото, човекът на усилието или на работата. Това е Йоан, човекът, който обича. И третият е Петър, човекът, който се кае, който греши и има силата да се изправи. Какво получава всеки от тях? Получават
Една награда, която е много повече от всичко, което може да им бъде възмездено за труда, за любовта, за покаянието. Получават награда да видят Бога в Неговата светлина, в Неговият образ, в Неговата морфи. Защото в гръцки език морфи или метаморфосис е името на празник. В латински имаме фигура, което не е същото като морфи, затова там имаме transfiguration. Получават и едно утвърждаване в божествеността на Христос преди да е дошло времето на разпятието, на страданието и смъртта. Виждаме, че в отношението с Бога наградата, която Той приготвя за човека, надвишава многократно усилието и не се различава от вида на усилието, което човек е използвал. Наградата не може да бъде по никакъв начин изчислена предварително като отплата за свършена работа. Не можем да кажем: Господи, ето какво извърши, каква ще ми бъде отплатата. На нивото на отплатата Бог винаги дава повече, отколкото някой може да иска. Защото винаги изпреварва човека със своята любов, винаги дава повече от това, което трудещият се, обичащият и каещият се може да иска или да допусне, че заслужава. Когато Христос се преобразява пред очите на апостолите, образът му се променя. От образ на роб в образ на Бог. Променя се не просто външния вид на природата, а начинът, по който тя съществува. Това е промяна на екзистенциална, в която човешкото бива разпознато в два модуса, в два начина на съществуване. Така както всеки човек в иконите има два модуса или два начина на съществуване. Робски и обожен. В тази връзка особено характерен е стихът от посланието на Филипяни, в който св. Апостол Павел, говоряки за Христос, казва: който, бидейки в образ Божий, морфи, тело, не счете за похищение да бъде равен Богу, но понизи себе си, като прие образа на роб или на раб, морфи, дул, и се уподоби на човеци. В преображението виждаме обратното. Образът на роба се променя. Образът на роба отстъпва на образа на Бога. Пренесено от христологичния контекст върху антропологичния, пренесено от Христос към човека, или от Бога човека към човека, преображението предполага промяна на начина, по който човешката и изобщо сътворената природа съществува. Това е наградата, която получават апостолите. Награда, която всъщност е толкова голяма, че надхвърля всеки подвиг, защото показва крайната цел, показва същинският смисъл за живота на тези, на този, който се труди, който обича, който греши и се кае. Това е именно преобразяването, излизането от това, което наричаме образ на роб, и влизането в образ на Бог. Онзи, който съвпада с този, по който, образ, който съвпада с този, по който е създаден човек. Именно Божият образ. След грехопадението обаче единственият му модус на съществуване, единственият наш модус на съществуване е робският. Това е същият робски образ, в който Христос влиза, за да бъде близо до нас, които се раждаме с робското и го приемаме за норма. В един момент този образ се оказва неокончателен, временен, подлежащ на преображение, на трансформация. Образ, който казано на езика на иконописеца, трябва да изсветлее. Това изсветляване е крайната фаза в изписването на иконния лик. Всеки иконописец започва да рисува иконата от цвета на роба, от цвета на пръста, тази пръст, от която сме взети, в която ще се върнем. В този робски цвят лицата нямат съдържание, имат само контури. Така както индивидите или единните граждански номера нямат съдържание, имат само номерично изражение. Образът в пръста е на нивото на безличното. Когато започне да изсветлява обаче, той започва да се откроява и започва да се превръща в лик. И тук е мястото на въпроса как изсветлява образът. В какво съотношение влиза със светлината? От себе си ли взема тази светлина? От своето пръстно, земно, робско битие? Или това е светлината, която идва отвън и като такава го различава от индивида, дава му друго ниво на съществуване? Дава му и ипостасното или личностното ниво на съществуване, за разлика от безличното. Наградата не се изчерпва с виждането на преображението. Самото състояние да виждаш Божието лице предполага преображение на сетивата. Несътвореният може да бъде възприеман само от несътвореното. И ако сътвореното се стреми да вижда Бога,
тогава неговите възприемателни способности трябва да бъдат преобразени, претворени. Светлината, казва св. Григорий Палама, се вижда в светлина. Такова именно е преображението, което преживяват Яков, Йоан и Петър, когато съзерцават Господа, цитирам, благодарение изменението на сетивната им енергия, извършено в тях от енергията на духа. Енергията е това, което наричаме действие, а по-скоро на български е действие, на гръцки е енергия. Но Бог има своето действие, както и всеки човек има своето действие. Божиите действия наричаме благодат. Човешките действия са тези действия, с които ни помагат чрез сетивата си да общуваме, да разпознаваме, да съществуваме в този свят. Съчетанието между двете действия наричаме синергия или съдействие между човека и Бога. Тези, които устояват до край в тази синергия или тези, които извършват усилието, за да бъдат в синергия, за да поддържат синергията, изписваме на иконите. Останалите са провалени. И така, отново ще цитирам това, което св. Григорий Палама казва. Те виждат, съзерцават Господа благодарение изменението на сетивната им енергия, извършено в тях от енергията на духа. Те и виждат и преживяват прехода от образа на роба в образа на свободния. И нещо повече, в образа на Бога. В един момент дори Петър, забележете как говори за него св. Евангелист Лука, без да знаеше, що говори. Т.е. като човек, на кой казваме, без да ти не знаеш какво говориш. На човек, който общо взето говори не от разсъдъка си и не от своята автономна претенция, че знае нещата. Без да знаеш, що говори, казва, наставниче, добре ни е да бъдем тук, да направим три сенника. За тебе, един за Моисей и един за Илия. Светът в подножието на планината изгубва своята насъщност, потребност, и светлина, в светлината на Божието лице. Казва се, че когато човек се ражда, Бог показва своята вяра в човека. А когато човек се кръщава, той показва своята вяра в Бога. И в двата случая човекът е обдарение. Той получава и биологичният живот като дар, а получава и вечният живот, който надхвърля биологичните рамки и граници, като още по-голям дар. Затова църквата слави преображението на Господа и се застъпва по молитвите на Богородица да осияе и нас. Неговата вечна слава. Който, всеки, който влиза в църквата, де-факто застава в подножието на Тавор. От момента на първата му публична заява за съчетание с Христос, каквато заява имаме в кръщението, отричането от дявола и съчетанието с Христос, започва неговото изкачване, започва неговия подвиг. От този момент той вече не е само слушател за притчите или слушател на притчите, нито е слушател само на тълкованията. От този момент той вече е гражданин на царството. Същото царство, за което стана дума в началото, на Отца и Сина и Святия Дух. Дава му се, както виждаме и в тропара на празника, дразновението да може да стане участник в Господнята светлина. Защото колкото и да са различни влизащите в църквата, които по-различно обичат, по-различно се трудят, по-различно грешат и се каят, те биват осиявани от една и съща светлина. Забележете, че вие рисувате мъчителите при кръста Христов по същия начин, по който рисувате апостолите Христови. Те не са по някакъв театрален начин с маски на злодеи. Те са с лица, които може да имат и лицата на апостолите. И с светлина, която могат да имат и самите апостоли. При всичката многоразличност на възприемащите, тази светлина, незалязващата, вечната, неидващата от сътворените обекти, е константна, тя е постоянна. Тя съществува независимо от съществуването на света. Когато подхождаме към ликовете на светците, или когато подхожда към ликовете на светците, иконописецът изписва хора, които са слушали за царството, знаели са значението на думите, но и са имали, мнозина от тях и приживе, възможността да влязат в това царство и да се облекат в светлината като в дреха. Един от начините да разбираме иконата е не просто да я гледаме от позицията на историята. Историята не ни показва нещата само такива, иконата ни показва нещата не просто такива, каквито са били. Иконата ни показва нещата, каквито са в ескатона, в Божието присъствие, в парусията Христова. Такива, каквито са в Царството Божие, т.е. такива, каквито ще бъдат.
Бъдното, есхатологичното, е това, чрез което ние различаваме или разчитаме настоящето. В бъдното битие е това, което ни дава обяснение за историята и за миналото, и за настоящето включително. Историята на църквата без прочита на бъдещето е лишена от смисъл. Тя е просто поредица от събития. Есхатологичният прочит обаче потвърждава, че всичко, което има историческо битие, може да бъде преобразено. Ние виждаме в иконите ликове, които имат същото историческо битие, каквото имаме и ние. Живели са по друго време, но са имали същите човешки страни, потребности и нужди, каквито има всеки от нас. Но в иконата вече ги разпознаваме като жители на небесния Йерусалим, за който говори св. Йоанн в Откровението. Като такива, те не са просто земни герои, увенчани от своите съвременици и потомци, а са облечени в светлината на царството, която не е от този свят, и там е тяхно увенчание и прослава. Там е тяхната атмосфера. В историята някои от тях не са имали дреха, която да облекат. В царството дреха им е светлината. Същата отразява и лицата им, и тя се различава от светлината, разделяща деня от нощта. Това е вечната светлина, за която говори пророк Исаия. Ако перифразираме думите му, ще кажем, че в светоста нито слънцето служи за дневна светлина, нито сиянието на месечината свети, но Господ там е вечна светлина и в нея е преодоляно всяко земно тъгуване. Затова и в иконата няма да видим физически източник на светлината, а само атмосфера, която светлее, която е зримият образ на царството. Светлината на иконата дава обяснение не само на царството, но и на човека. Искаме ли да видим какво е човекът, трябва да го търсим не в образа, с който иконописецът започва да рисува иконата. Не в цвета на земното, на пръсното, а в този образ, който вече е изсветлял, който е отразил светлината на тавор, светлината на Божието присъствие, който е отразил или по-скоро облекал светлината като дреха. Едва тогава можем да съдим за човека. Трябва ни бъдещето, за да разберем миналото. Трябва ни бъдещето, за да разберем настоящето. И в този смисъл всяко отминало събитие престава да бъде исторически трагично събитие. Престава да бъде исторически необратимо събитие. Дори смъртта вече е загубила своята окончателност. Де ти е смърт е жилото, де ти е аде победата, пита риторично апостол в 1 Коринтия. В този смисъл иконата задава параметрите, измеренията на истинския човек. На човека в неговата есхатологична прослава. Това прави светлината в иконата не просто фон, а кондицио сине qua non, т.е. задание, без което иконата няма да бъде такава, каквато трябва да бъде. Защото ако човек не е облечен в светлината като с дреха, той няма да има своята човечност, а ще бъде повече или по-малко неосъществен човек, пръстен човек, човек без черти, а само с контури. Ще прилича на оня, който не изсветлява. А вие знаете кой е оня, който не изсветлява. Затова светците, колкото и да са различни, всеки сам по себе си, са показани в църковната икона винаги в една и съща атмосфера на царството, където ние се учим да ги разпознаваме. В светлината на иконата ние вече различаваме образите и около тези образи търсим място за всичко останало. В тази атмосфера търсим място и за настоящето, а в молитвата пред иконата място и за себе си. Защото сме осъзнали, че именно тази бъдна, бъдеща идентичност е нашата истинска идентичност. В нея образът на раба е преодолян и преобразен в един друг образ, в образа на Бога. Когато съпоставяме тези два образа, ние разбираме защо иконата няма сама по себе си образец. Иконата сама по себе си е образец, задаващ антропологичната норма, задаващ нормата на човека и на човешкото, в тази негова преобразеност, която все още предстои на хората, които стоят пред иконата. В заключение от наказаното до тук може да бъде сумирано в няколко изречения. Светлината не е просто фон. Златото не е просто част от декор. Светлината в иконата задава образа на човека, задава неговата истинска идентичност, неговото достоинство. Когато човек застане пред иконата и се огледа в светлината й, когато това е придружено от решимостта да се раздели с комфортното подножие на планината и да тръгне към върха,
да извършва ежедневното усилие на изкачване, той започва да се моли. И тогава това, което казва иконата, и това, което казва човекът, е едно и също. Тогава усилието на отделния човек не остава просто изолирана енергия, действие, а се превръща в синергия, съдействие. И тази синергия обославя и иконата, и труда на иконописеца, и молитвата на стоящия пред нея. Това е темата за светлината. Тя е общо взето едно въведение към темата за иконата изобщо, защото както темата за преображение е въведение в, така, в подвига на иконописеца, така и темата за мястото на светлината и сянката е въведение в труда на художника и в подвига на, на този, който рисува. Но пак ми се иска да повторя, няма как да разберем значението и без тази библейска норма, без тази богочовешка норма. Защото именно богочовешката норма ни дава норма както за иконата, така и за всеки отделен човек. В този смисъл ние, аз мисля да говоря и по, така имах предвид и една също толкова интересна тема, каквато е чудотворството и иконата, но само ще загадна с няколко думи. В същия смисъл, в този богочовешки смисъл, ние можем да говорим за чудотворни икони само по икономия. Защото не иконата сама по себе си е чудотворната или чудотвореца. Дори не само изписаният на нея сам по себе си е чудотворецът. Тавматургос, чудотворец е само един. Само Господ. Той е този, чиято светлина отразяват ликовете на светците. И той е този, чиято светлина, отразена в ликовете на светците, виждаме в иконата. Той е чудотворецът. Иконата сама по себе си е свидетелство за неговото чудотворство. И тя може да прояви това чудотворство, но то винаги е негово. Не е нейно. Нито чудотворството на светеца е негово. Такова може да бъде само чудотворство на шамана, който иска да бъде чудотворец. Или само на свещеното дърво, което някой разпознава физическото мислене като чудотворно дърво. Но нито иконата е чудотворно дърво, нито светеца сам по себе си е чудотворен човек. Те чудотворят, защото чрез тях Бог чудотвори. Защото са отдръпнали своето его и са направили място на Бога, който да действа в тях. Така както апостолът казва вече, не аз живея, Христос живее в мен. Докато ние не му направим това място, той няма да дойде и да свърши каквото и да било. Именно заради това трудещият се, каещият се, обичащият са хора, които освобождават пространство в себе си. В рамките на допустимите за всеки един етап от живота им граници, всеки от светците е освобождавал малко по малко пространство от себе си, за да направи този, който извършва чудото, реално присъстващ. И нещо повече. Ако погледнем дори от съвсем така, от гледна точка на древността, забележете, сътворението на света не е наречено чудо. Сътворението на човека не е наречено чудо. За първи път за чудо в Библията се споменава тогава, когато се случват язвите в Египет. Тогава Бог извършва чудесата и изкарва жабите или превръща водите в кръв. За хората, които живеят в Бога, чудото е норма. За рационално мислещия, за езически мислещия човек, чудото е изключение. За човека от сам заключените райски двери, чудото е изключение. Той е парадокс. За хората, живеещи в светлината, в атмосферата на Царството Божие, това не е чудо. Това е тяхната атмосфера. Благодаря ви за вниманието.
Ако има въпроси, давайте да си говорим. Темата е голяма, аз пак препоръчвам да се мисли за текста и за иконата в една и съща равнина, в една и съща плоскост. Писането на текст, авторите, които харесваме, авторите, които предпочитаме, авторите, които задават нормата, образеца, авторите, които разпознаваме като свети, това са едни и същи автори. Някои пишат с четка, други пишат с писало. Имаше въпрос отзад или... Да. Аз мисля да разбираме, че ако живописеца не даде място, всъщност не вмести така етото си или не допусне Бога, не може правилно да пресъждате тази светина и всичко тази какви. Да, но това ще бъде твърде голяма претенция към него, която ще го натовари и ще го прекърши. По същия начин, както ще натоваря и прекърши човека, който иска да целуне иконата. Да. Защото този, който казва, така вчера си говорихме, кой може да рисува икона? Всеки ли може? Ми същия въпрос е, всеки ли може да целуне икона? Да. Тоест, ако ние вменим на човека тежест, която той да носи сам, ние ще го прекършим този човек, защото в сравнение с дявола той винаги ще бъде губещия. Той нито може да пости колкото дявола, той нито може да будува колкото дявола. Дявола може да не яде, дявола може да не спи. Повече от нас. И ако ние тръгнем да се състезаваме с него и сме сами, ние сме губещи. Нашата сила не е в нас. Или в нашата способност да бъдем различни, повече или по-малко силни. Нашата способност и нашата немощ е сила в Христа. И тази сила в Христа може да я има и най-немощния, включително и пеленачето, когато е в общението и в църквата. Когато е в църквата, иконописеца ли било, автора ли било, който и друг да било, когато е в общение с църквата, той черпи не от своята сила, защото тя е нищо, черпи от името от Христовата сила. Ако не е, тогава върви по пътя на всички онези, които не са. Този път не е някакъв отвесен, този път е леко стръмен. Тръгва се леко, скоростта става все по-силна, има моменти, в които грешника може да се отвърне от своя грях и да се покае. Затова до края на живота ние не можем да осъдим никой и да го и да кажем, че той е загинал вовеки. Както и не може да до края на живота да кажем, че някой е светец и да му изпишем икона преди наистина да приключи някакъв живот, защото разбойника на кръста е влязъл в рая пръв, преди апостолите, преди света Богородица. Какъв е разбойника? Злодей, негодник, човек, който, с който не бихме да искали да замръкнем на един и същи път. Но този човек се е оказал по някакъв начин. Разбирате ли, тук не става дума вече за етика. Защото етиката е оръжието на фарисеите. Те са най-етичните, те са най-почтените, те са най-религиозните. Всичко има изписано по челата и по ръцете с дипли и какво ли не още. А те не влизат. Влизат онези, при които Христос отива, хора пияници, да не кажа пияници, но хора, които с които фарисеите не искат да сядат на една маса. Хора блудници, с които фарисеите не искат да сядат на една маса. Хора, в чийто дом фарисеина се гноси да надникне камо ли да влезе. Христос влиза там и яде. И какво прави Христос с това? Показва, че дори този немощния, дето до вчера е събирал двойно и тройно като митър или като митничар, казано по днешен маниер, може да стане свидетел на Божието царство, преди он е другия, който се гноси от този. И притчата за митъра и фарисея, всички останали ни показват, че човекът в своята изолираност, в своята самодостатъчност, дори да е патриарх, защото имаме патриарси много еретици. Не много, ама достатъчно, които да илюстрират казаното. Има и монаси такива, даже имам един познат монах, който казва, няма ереза, е тръгнал от мирянин, всичките от монаси тръгват. Имаме и какви ли не хора, т.е. нямаме някаква гаранция, униформа, която да ни каже, облечете униформата и ставате достатъчно. Защото нито една униформа, нито един човек сам по себе си, пак казвам, със своите сили,
може да издържи на това напрежение, на което дявола подлага човека и на което човека трябва да дава отговор за своята надежда. Дотолкова, доколко ние може да не знаем всички канони и догмати на църквата. Свещеника може да не знае всички запетайки, за които, примерно, може да дойде на изпит, аз да го скъсам, защото не знае халкидонското вероопределение както трябва. Дотолкова, доколкото той служи литургия, дотолкова, доколкото той повтаря думите на светиите, дотолкова, доколкото той се опитва да живее в думите на светиите, той в църквата и църквата го прави силен. Той не е силен, защото е силен като атлет. Той е силен, защото е част от отбор. Отбора го прави силен, възпълва неговата немощ. И в този смисъл ние гледаме динамично, църквата казва, че трябва да гледаме на всеки човешки живот и на всяко човешко усилие динамично. Никога да не го възприемаме като статично. Да кажем, този човек е похабен, не искаме да имаме общо с него. Можем да го кажем като хора похабени по някакъв свой си начин, различен от неговия. Но не можем, и това е огромният товар, как да го вършим на дело. Не можем да го вършим на дело, ако не си дадем сметка за собствената си немощ, това означава да слизаме все по-ниско в своето покаяние, за да се вдигаме все по-високо в своята надежда. Колкото сме по-ниско в своето покаяние, и думите на молитвата го казват, помилуй ме грешния, Господи Исусе Христе, Сине Божий. Два корено различни полюса. Ами покаянието е това, което... Така, и така може да се каже, не знам. Не знам, сигурно е така, но аз съм пък сигурен, че всеки, който го е преживявал, ще каже да, така е. Нещо повече от светлина. То дава толкова въздух, колкото дробовете не могат да поемат. Дава това, с което човек иска да се събужда и да живее всеки ден. Дава тая атмосфера, той аромат, който няма как да обясниш на някой, който не го е вкусил. Но ни дава и, пак казвам, надеждата. Дори да се проваля някой, не можем да дадем окончателния статут на окончателно провален. Когато някой е крадец и ние кажем, когато някой открадне и ние кажем, че е крадец, ние му задаваме онтологичен маркер. Превръщаме го в крадец. И не му даваме шанс да влезе в Царството Божие, по същия начин, както казваме, че онзи е разбойник, и не му даваме шанс, защото му слагаме онтологичен маркер. Т.е. той е роден такъв, ще умре такъв. Няма такъв човек, който да е роден такъв и да умре такъв. Поне според Христос. Поне според Бога, който разпознава във всеки своя чер. И затова нашите онтологични маркери не издържат проверката на времето. Осъждаме един, в следващия момент ще го видим пред нас. Да се пазим от това. И в този момент, колкото повече си даваме сметка, колко такива грешни преценки сме имали в мисълта си, си казваме, добре, че не сме ги изрекли. Затова е по-благословено човек да слуша, отколкото да говори. Така с повече говорих, отколкото. Това би ми било приятно да слушам. Такъв ми е жребия днес. Вие че на нас ми е много приятно да слушаме, но... и по-така трудно да... Ама ние сме, в случая ние сме в кинония или в общение, което е общение за възпълване на всяка наша индивидуална немощ. Нито един от нас не е перфектен читател, нито перфектен писател, нито перфектен художник, нито перфектен иконограф, но никой няма да стане такъв, ако си стои сам вкъщи. Ако го няма общението, което да ни подпира или което да възпълва всяка наша немощ, ние сме нула. В тази връзка, ако може там, информи преди малко, като говорихте за това, че... или кога беше? За усилието, че е по-важно усилието от резултата. Да, това, което... от да. Продукта. Сетя и за това, че тук има икони на различни ниво. Такива, които са изпипани до съвършенство и такива, които са по, как да кажа, нископосени, примитивни. В такъв случай, как ако изхождаме от тази мисъл, че е важно чувството, с което се прави, с желанието, с усилието,
Как може човек да прецени коя икона е по-силна и по-ценна? Като се учи от другите. Като се учи, да има стремеж към съвършенство. Като се учи от другите. Един текст, когато аз го пиша, аз имам десетки варианти, които съм изтрил, а след това го давам поне на още един човек, който ми казва дали става. Понякога дори е добре като упражнение за смирение човек да се вслуша в съвета на другия, да се откаже от своя. Така че в този смисъл усилието е важно, защото ако днес е това, което не ни харесва, утре може да е нещо, което да е по-добро. Но ако човек се откаже от усилието, това е много по-зле, отколкото каквото и да било. Той може да бъде перфектен изпълнител, но ако се откаже от съзнанието, че може да научи нещо повече, че може да получи нещо повече, той никога няма да се научи на нещо повече, никога няма да получи, а напротив ще започне да губи и да хъби това, което има вече. Тоест всички ние сме като едни пробити бъчви, в които трябва винаги да се влива, защото постоянно нещо изтича. Ние сме на ескалатор, който върви надолу, ако не извършваме усилието да вървим нагоре, никога няма да стигнем догоре. Така че колкото и да е недостатъчно добър един текст или една икона, след време, ако този човек си постави за цел да упражнява себе си, да развива себе си, нещата ще станат по-добри. Така че да не се отказваме от това. И пак казвам, да се учим от най-добрите. Защото всеки като е създал нещо, се е получил от някакъв образец, който на него му се е сторил добър. Но след време той ще разбере този образец, че не е достатъчно автентичен. И ще избере друг образец. И тогава ще стане по-добър. А пък когато го види в общение и с очите и на другите, още по-добре. Още по-добре. Много е трудно сам да пишеш. Много е трудно да... Предполагам, само да ви слушам, не знам. Да. Само да ти начи. Той сте ли праща? Та ние сме си в него. Имаме ли време? Не, добре. Добре. Ами, благодаря ви за вниманието, за въпросите. За мен е удоволствие да сме тук на това място. Надявам се за всички да е така. Разбира се, няма как да разберем какво е било, докато не си отидем и не го преживеем, преосмислим още веднъж. Така че то да ни стане повод и да ни мотивира за следващото подобно събиране. Дай Боже на това място. За по-добри икони. А, пък, дай Боже, за всички. Благодаря още наше. И ние благодарим. Да. Започваме разговора. Продължение на въпроса за чудото, това е много интересен. Между другото, в оригиналния еврейски език, в гръцки език, няма дума за чудо. Че ние превеждаме думата чудо и даваме друго значение на нашия български, на другите езици. Гръцка, когато спомняме, в Септуагинта име Гранят Тавмасия, т.е. велики дела, Божи дела. Но това не е в този смисъл, както ние сме го приели по-скоро от западната култура, преди всичко подлияние на римокатолицизма, и на протестантското богословие, което пък обяснява по някакъв друг начин, че видите ли, чудото е намеса на Бога в порядъка на съвременния свят, промяна на законите. Т.е. пробив в реда, в който ние живеем, с навлизане на някакви нови божествени закони, които променят реалността тук в този свят и ние го приемем като чудо. В православното съзнание нещата не са така, както и колегата Мариан подчерта, в първите глави на Свещеното писание, когато човек е близко с Бога,
Това са реални отношения. Те не са различни, екстремални, както се стават в последствие, когато човек се отдалечил от Бога. Всяка близост, която по един или по друг начин се проявява, ние приемаме днес едва ли не като чудо. Но за вярващия човек чудо няма, реално няма чудо. Тоест случва се това, което трябва да се случи. В Евангелието, когато се случват различни изцелявания, Христос казва, дъжте или там, който да върви се, твоята вяра те спаси. Тоест, за вярващия човек чудо реално няма. Това е важно да се види и от езикова страна, че при нас, в нашия език, така се е случило по отношение на западната култура, че ние чудо го приемаме едва ли не като нещо много извънредно, много рядко случващо се, и поради това като специален знак вече пък от страна на Бога към отделната личност, и оттам пък започват едни такива спекулации, този свят, този е такъв, този инакъв, и по-хората вече съвсем профанизират нещата и почват да търсят чудеса, да ходят по врачки и всякакви те нататък вече, когато нещата съвсем излязат от християнството. Даже може да кажем в този смисъл, че всяка икона е чудотворна. Защото всеки, който е изобразен на иконата, е станал христоносен или христоносец. Изписването на иконата е само един от трите елемента, необходими за църковната прослава. Когато в църквата някой бъде отделен или отличен за църковна прослава, на него му се пише житие, на него му се пише служба и на него му се създава икона. Не може да се случи едното без останалите. Тоест, целият аспект на църковната прослава е удостоверяване на гражданството, което този човек е получил. Самото случване на това гражданство вече се е случило. То е истинското, ако може така да го наречем, чудо, което удостоверява житието, службата, съответното изображение. Тогава ние го отделяме от голямата сцена на парусията, на Божието присъствие, на Божията слава, и го поставяме в неговата осветеност. Поставяме го в неговата атмосфера. В този смисъл, всяка икона носи тази атмосфера на парусията Христова. Така както и всяко житие е продължение на книгата Деяния апостолски. А книгата Деяния апостолски е преображение, или по-скоро е продължение на деянията Христови, отразени от очевидците. Забележете, Христос не е написал нито един ред. И в този смисъл текстът при нас не е от порядъка на каменните плочи или от порядъка на книга, спусната от небето. Текстът е това, което свети евангелист Йоан казва в своето първо послание. Което е било в начало, което сме чули, което сме видели с очите си, което сме наблюдавали и което ръцете ни са попипали. За словото на живота, което сме видели и чули, ви възвестяваме. За да имате и вие общение с нас, а нашето общение с Отца и Неговия Син Исус Христос. Тоест, това е свидетелство на очевидци, които са предали своето свидетелство в различно време, в някои случаи 10 или десетки години след Възнесението Христово. Което означава, че църквата е живяла без тези текстове дори. Когато апостолите говорят за писанието или за писанията, те имат предвид старозаветните книги. Но те живеят с тази реалност, която са пипнали, която са видели и която са чули.
И ние сме християни, защото сме повярвали на тези, които са видели, които са пипнали и които са чули. По тяхното свидетелство са написани Евангелията. По същото свидетелство са написани посланията. По свидетелството за стъпките на тези, които са видели и са чули, е написана книга Деяния апостолски. По свидетелството за тези, които са продължили стъпките на апостолите, са написани житията на светиите и продължават да се пишат и до днес. Което означава, че във всеки един момент, в който църквата шества, може да бъде написано житие, съставена служба, изписана икона. Тоест гражданството е отворен процес. Още се случва. Продължава да се случва. Нямаме завършек на светоотеческия период, така както имаме в католическата църква, до съответно 8 и 9 век. Защото католиците считат, че периода на схоластиката е по-завършен период, отколкото на светите отци, и затова спират светоотеческия период. За нас няма край действието на Светия Дух в историята. Ще има край в парусията Христова. И тази парусия, колкото и да е крайна, есхатологична, толкова е и еженеделна. Толкова е и ежеиконна. Защото в литургията ние чуваме за царството на Отца и Сина и Светия Дух. В иконата ние виждаме царството на Отца и Сина и Светия Дух. Едно и също е. Така както се пишат нови жития, така се пишат нови икони. Защото има нови граждани на царството, които стават негови граждани. Нямаме ограничения нито в народ, нито в пол, нито в социален статус. Христа няма ни юдейн, ни елин, ни мъжки пол, ни женски, ни роб, ни свободник. В този смисъл, пак казвам, бъдещето е това, което ни обяснява историята. Обяснява ни историческата дреха, с която е облечен светеца или с която е била облечена църквата, но осветлява тази дреха с друга атмосфера. Прави я дреха на сватбата, дреха на брачния пир, на който са поканени всички. Така както всяка литургия е такъв брачен пир, на който са поканени присъстващите. И те не са само присъстващи, а са участници. И ликовете, които са в църква, са участниците в този брачен пир. Хората, които са дошли, са потенциалните граждани в този или участници в този брачен пир. Затова свещеникът кади с кадилницата, както иконите, така и всички нас. Все едно с кой с каква нагласа, емоция, настроение е влязъл в църква. След като се обяви царството на Отца и Сина и Светия Дух, моралните норми, спрямо които ние сме по-праведни или по-неправедни, спрямо които ние можем да се разделим на праведници и на фарисеи, както е било в времето на Христос, престават да имат значение. Защото гражданството е както за юдеи, така и за елени. Както за мъже, така и за жени. Както за роби, така и за господари. Аз искам да питам нещо малко. Пак в някакъв контекст. Да кажете нещо за господин Тодор, в първия ден говори за тези репродуцираните иерусалимски репродукции, които в Русия някакви случаи имало, които ни роточат някакви такива. Не дали са икон,
Коментара може да бъде само един. В случая не хартията излива мирото, и дори не светеца, който е изписан. Христос е този, който е Тавматургос. Той може от камъните да изкара вода. Той е този, който може да създаде света от нищото. И който реално е създал света от нищото. Дотолкова, доколкото има нужда от знамения, те имат някакво извън иконно обяснение. Няма да намерите обяснение за това мироточене в материала на тези щампи или в каквото и да било друго. Има някакво друго обяснение. То не касае иконописеца. Не касае този, който е свършил своето в Йерусалим. То касае нещо, което трябва да научат хората там и има конкретен контекст, който ние сигурно не знаем. Но ако ние свикнем да мислим в този смисъл, в този план, в който християнското мислене предполага богочовешка перспектива, а езическото предполага космична перспектива, ние ще се откажем от това да даряваме космичното с сила или със способност да извършва каквото и да било. Било да мироточи, било да прави каквото и да било. И ще престанем да мислим за нещата като за топоси, различни от останалите. Защото когато самарянката пита Христос в кой топос, казваме по наш начин, да се покланяме на живия Бог, дали в Йерусалим или в Гаризим, Христос какво е отговаря? Нито на едното, нито на другото. Защото топосите, ограничението на свещеното като различно от профанното, го има само в езичеството. Само там свещеното и профанното са в антагонизъм, който трябва да бъде по някакъв начин преодолян и се търси, и това е целта на религията. В християнството нямаме такова различие между свещено и профанно, защото то не е нашата цел. Ако е имало цел в езичниците да съединят божественото и човешкото, в Христос виждаме това търсене осъществено. Това, което е краят на всяка религия, е нашата отправна точка. Ние имаме съединение на свещеното и профанното, на човешкото и божественото, на земното и небесното. След като имаме Христос, ние имаме отговора на всяко религиозно търсене. Оттам нататък нямаме нужда от различни, от това постоянно противостояние на свещеното от профанното. Или тази постоянна дистанция на свещеното от профанното. Ако го имахме, отричаме богочовечността. Отричаме факта, че човешкото и божественото са станали едно и продължаваме да ги търсим някъде като възможни такива. Така че в този смисъл пак казвам, материала няма значение, нито пък конкретния случай може да се обяснява по принцип. Може да се обяснява само в контекст. От друга страна, аз прокарах един паралел, който за мен е важен, защото аз съм човек, който работи с текст. Виждате, че моят инструмент е различен от вашия. Но логиката, по която се изписва текста и логиката, по която се изписва иконата, са идентични, да не кажа една и съща. Всеки, който изписва, трябва да бъде или може да бъде автентичен само до толкова, доколкото е в рамките на това, предадено от Христос, не записано от Него, а описано от свидетелите, откровение. В този смисъл, ние имаме събори на църквата, имаме отци на църквата. За нас те са образци. Имаме разбойнически събори, имаме провалени апостоли. За нас те също могат да бъдат образци. Какво да не спазвам? В този смисъл е и всеки иконописец. Нямате канон, като някаква ватиканска норма. Имате образци, имате различни школи.
имате различни, повече или по-малко изявени автори. Така както има повече или по-малко изявени отци на църквата. Петия Вселенски събор е първият събор, който изтъква отци и казва, ето това са тези еклогес патерес. Изявените отци. Изброява около 15 имена. И по-късно имаме свети отци. Свети Григорий Паламай е по-късен светец. Свети Симеон Нови Богослов също. Тоест, продължава това въвеждане в гражданство. То не спира. И нашата автентичност няма да бъде засвидетелствана по друг начин, освен от желанието да бъдем в духа на тази минала или отминала автентичност. Когато четете тези, които са писали първите наставления как да се рисува икона в по-ново време, 17 век, те казват, рисувайте, опитвайте се като панселинус. Тоест, можем всякак, но е добре да се учим от най-добрите. Вие може да изберете коя школа да следвате, дали на палеолозите, дали на комнините, дали критска, дали някаква друга. По същия начин, както един читател, защото може да е и писател, не знаете, чукча, не читател, а писател. Някои пишат повече, отколкото са чели. Но всеки един, който пише или всеки един, който създава текст, той ще напише нещо, което преди това той няма да припише Евангелието и да каже, това е мое. Защото няма как да е негово. Но той може да пише в духа на Евангелието. И в този смисъл вие може да четете Евангелието, може да четете Паисий, Светогорец, може да четете, Юстин Попович, а ще четете различни автори. И в дълбочината ще различавате един чудотвореца, този с главната буква. Аз съм разговарял с стареца Паисий преди да знам, че това е стареца Паисий. След 3 години се разбра, че това е стареца Паисий. Или кой е бил стареца Паисий? Този човек не се отличаваше от всички останали на Света гора, с които по време на това мое пътуване в Света гора съм разговарял. Което означава, че и днес може да видите хора, които след време ще бъдат изписани на икони. Автентичността ни се съдържа в, не в това просто да припишем Евангелието, а в това да прочетем Евангелието и да се учим от тези, които са чели Евангелието. Да се учим от начина, по който отците са го чели и разбирали. Дори ако трябва да направим плахи опити да повторим това, което са чели и разбирали, това е по-добре, докато се утвърдят стъпките ни. В този смисъл пак казвам, монос християнос, нулос християнос. Никой не може да се счита за самодостатъчен, без да е формиран от някой, който го е водил за ръка. Затова казваме, че ние сме църква апостолска. Защото апостолите са водили за ръце своите ученици, а те след това са повели своите ученици. Ние сме църква на учителите и на учениците, на отците и на чедата. И затова никой не става автономен и самодостатъчен сам по себе си, а има нужда от някой, който да го води. И този, който го води, да е удостоверен от предишните, които са го водили. А пък те да са удостоверени от предишните, които са ги водили, и така стигаме до апостолите. По този начин, пак казвам, няма да намерите някаква ватиканска санкция. Защото във Ватикана всичко е санкционирано и няма 6-5. Има точно 5,5. Има точни и ясни разписания за всичко. При нас няма такива и това е огромното ни, как да го кажа, огромното ни изпитание, защото ние сме свободни, дарени сме с огромна свобода и в същата степен с огромна отговорност. Ако ние бяхме ограничени с правила и напътствие, ние щяхме да бъдем ограничено и напътствено несвободни, но послушни. Ние нямаме такива. Имаме прекрасни образци, прекрасни автори, създали удивителни текстове, чули по удивителен начин думите Христови, без да са го виждали на живо. Имаме и удивителни зографи, иконописци, които са създали прекрасни образци. Ние можем да си изберем
учител, който да ни даде това, което той самият е получил като Божи дар. Но това, което той е получил като Божи дар, няма да го е получил автономно и сам, а чрез ръката на някой друг, който му е помогнал да се изправи по същия начин, както онзи в Силоамската капална. Нямаше си човек, който да го... Тоест, човекът е този, който, чрез който Божието откровение става преподадено и откровение на преданието. Затова казваме, че сме и църква на преданието. Не сме църква, в която всеки получава откровение в своята изолираност, симултанно. Ние сме църква на преданието, слушаме заедно, опитваме се да бъдем заедно в кинония, защото всъщност кинонията е тази атмосфера, която дава нашата идентичност. Извън кинонията, ние сме самодостатъчни сами по себе си и корабокрушенци сами по себе си. Безумни хора, които строят къща на пясък. Защото няма как с една основна колона да се поддържа това здание, каквото и да натрупаме отгоре. Каквото и бетонно безумие да се твори нашия творчески квази-гений. Затова имаме нужда от кинонията като, на първо място, като общение с Отца, Сина и Светия Дух. Затова различаваме в това общение нашата атмосфера, или по-скоро различаваме тази една и съща атмосфера във всички светци. И искаме по някакъв начин да бъдем част от нея и пристъпваме към нея на гълъбови нозе, както казва Юстин Попович. Пристъпваме със съзнанието, че сме ученици и до края си оставаме такива. Само тогава ние можем да бъдем автентични ученици. А това е много по-важно, отколкото да бъдем учители. Защото може да се окаже, че сме неавтентични учители. По-добре да бъдем автентични ученици, така както са били автентични учениците на Христос, така както са били автентични техните ученици, и да подражаваме на тях, да им подражаваме на тези образи, а не на тези другите, които са се проваляли в различно време. Било като апостоли, било като патриарси, било като епископи, било като каквито искате. Нямаме никаква завършена гаранция за нашия статут до момента на нашия изход. Затова и светците са такива. На никой не му рисуваме икона при жив. Чухме, че в Гърция е имало случаи, които само си чакат надпис. Да се карикатури ли говори? Народната бачит. Не мога да цитирам. Има много хора и светостта в църквата е точно така, това е един от аспектите, с които тя се засвидетелства. Царството Божие е нещо, което може да разпознае своя гражданин още докато той е жив. И в този смисъл да бъде различен този човек от останалите. Защото няма как да похлупите, така, светилото не се поставя под крина, под похлупак. В този смисъл, когато мен са ме завели при стареца Паисий, тези, които са ме завели, са знаели кой е. Аз го научих по-късно, но такъв човек рано или късно проличава. И на такива хора наистина се очаква само надписа. Защото техните съвременици имат съзнанието, но този човек е последния, който ще си сложи надпис на подобно нещо. Той, ако разбере такова нещо, ще ги... да не казвам. Това е последното, което трябва да се случва на един човек, да пази Господ, който и да било от нас, да заживее с подобна мисъл. Достатъчност на общение може да има извън
храм. Домашен алтар не, може би домашен иконостас. Иконостас. Разбира се, ние може да поставим иконата и на открито място. А може да я поставим и в място, което наричаме утешение, параклис. Това не означава, че изписаният на тази икона не е участник в трапезата Господа. И в този смисъл иконата е това, което трябва да ни покаже светеца. Може ли в светеца или може ли светеца да присъства чрез своята икона в нашия дом? Може ли той да бъде или по-скоро да имаме свидетелство за него в нашия дом? Ако ние знаем, че той е на трапезата Господня, а го виждаме и в нашия дом, това ще означава ли, че той вече няма да е на трапезата Господня? Не. Той си остава на трапезата Господня и тази трапеза има своя център и тя е тук. Достатъчно е това да знаем. Дали ще го сложим в джоба си и ще отидем на война? Дали ще го сложим в джоба си и ще отидем в космоса? Или ще го сложим в студентската си книжка? Няма никакво значение. Стига да знаем кой е този, който е на образа. Стига да знаем къде той присъства и празнува. И стига да искаме той да ни помага да станем участници в това празненство. Така че няма драма. Има драма, само ако пренесем центъра на тежестта на друго място. Само ако кажем, това е моето свещено пространство и затова има правила на църквата, които ограничават подобна претенция. Домашна църква, в която да имаш евхаристия само за своето семейство, е абсурд. Не, че не е имало опит. Имало е много богати хора, които са могли да си построят не една-две. Но си има норма. Мястото за събранието, мястото за трапезата е място за всички. Не просто за моето семейство само. И когато са всички, тогава стойността на това семейство става достатъчна заедно с стойността на останалите. Когато се изведе като отделна такава, тя просто се отрязва от лозата и се оставя да изсъхне. И там вече няма плод. Така че иконата, дори да е вкъщи, тя е изнесена от храма. Образно казано. Тя има тук своя дом. Тя е в периферията на един кръг, който има център. Тук не става дума за освещаването или някакво друго, така, някакъв друг ритуал или някакво друго съдвание, което се е случило. Това е друга тема. Аз имам един въпрос за тези... Неже говорихме за откровението на Светената Писаната на Магалина. Но за тези нашумяли евангелия, които са определи къде си, нали, на Юда, на Едикоса. Не различно. Какво трябва да е... Нали, като вярващи православни християни, ние вярваме в това, което е утвърдено във времето, нали, събрано в Библията, тия четирите евангелия, които са си основни. Какво трябва да кажем, примерно, на хората, какво трябва да е нашето отношение към тези евангелия, които се откриват... Евангелие на Юда, евангелие... Да, Ами ето човека, който ще ви отговори, аз ще... Дам да мотосира. Как трябва да мислим? За тези евангелия, които са извън свещеното писание, извън евангелията на Лука, да, Йоан, Марко, да. Това е много дълъг въпрос и ще се опитам много накратко да ви кажа, защото студенти ги занимаваме с тези въпроси, които не може би сте обърнали внимание на времето. Присъствала, но
сега в този момент... Ти изниква като въпрос. Да. Това е тъй наречената литература, която се появява в междузаветната епоха. И оттам тя се била наречена апокрифна. След това претендират много от тези книги да бъдат достойни, за да влязат в свещеното писание. И тая литература, която кръжи около каноничната, тук говоря за старозаветната литература, Стария завет, част от тази литература, защото старозаветният канон още не е бил установен, влиза в Септуагинта. Вие знаете превод за 70-те. Влиза в Септуагинта и в момента, който, когато евреите вече, 100-та година около Христа, те канонизират или определят своя канон, решават кои книги са канонични, 100-та година след Христа вече църквата реално съществува, с всичките си вече не социализира се, с всички тези неща, тя приема тези еврейски книги за канонични и ги определя. Които евреите са приели, те се остават. Обаче в Септуагинта остават и книги, които не влизат в този списък, разбирате ли? И тези книги, които са в Септуагинта, те остават нашите неканонични книги, които ние до днес ги имаме. Обаче съществува още литература. Аз ви казвам, въпросът е сложен. Съществува още литература и старозаветна. Появява се и новозаветна, но забележете, по това време новозаветната литература, както каза колегата Мариан Стоединов, още не се разглежда като канонична литература. Ние имаме произведения, които тогава църквата е почитала и отците на църквата са приемали едва ли не като канонични. Например, първа книга Енох, тъй наречената етиопска книга Енох. Ние имаме цитати, например, апостол Яков, имаме цитати от нея сега, които са канонични в посланието. Но тази книга по-късно вече, когато бива Новия Завет канонизиран, прият, тези книги остават извън и църквата не ги приема, а ги оставя като апокрифни. И сега тук изниква въпроса, защо се случва така? Случва се така, защото в тези книги не е избистрено, не стои учението цялостно такова, каквото е и каквото църквата разпознава в тези, които определила като канонични. Забележете, църквата на по-късен етап, чак до 4 век се водят някои книги, има борба дали тези книги са канонични или не канонични. Например, книга Откровение не е признавана чак до 7 век за канонична и на изток не е признавана. И забележете, как това се отразява в иконографията? Хайде сега ще ви провокирам вас, които сте учили. Имаме ли в богослужението текстове от Откровение? Нямаме. Имаме ли иконография в храма от Откровение, освен един сюжет? Кое той е? Спение. Страшният съд. Нямаме. Това е отражение именно на тази битка, която се състояла по отношение на книга Откровение, имала голяма съпротива в църквата. И тук сега казах, въпросът е много сложен, не за кратък отговор. Именно църквата в своя вътрешен литургичен живот, в тези книги тя разпознава своето учение Откровение и за да няма объркване, тя решава тези са книгите, които са истинските. От тук нататък тези няма да ги ползвате, защото могат да ви объркат. Не че няма в някой от тях истина, но че има смесеца на истина и неистина, на неща, които могат да заблуждават. Тоест Откровението може да бъде реминисценция на Откровение, да бъдат открити и в другите извън канонични книги. Защо казвам това? Защото някой може да каже, че за какво говорим. От тези книги, например, които са неканонични, извън каноничните книги, до Новия Завет, ние имаме сюжетика на иконографията. Иконографски сюжети имаме взети от тях. Защото също така, например, за живот на Света Богородица, ние нямаме сведения от каноничната литература. Ние имаме тези сведения взети именно от тази апокрифна книжнина. В нея има запазена истина, но не пълнотата до край. И всичките, сега заминавам към последното, което може би най-много ви притеснява,
Съвременните писания, всички тези по отношение на тази литература, която са по разни евангелия, т.н., тя е била известна на древната църква. Няма нищо ново, което да е открито. Има ново, неизвестно за съвременната неграмотна култура. Тоест, тези книги всички са известни. Има ги, могат да се намерят на гръцки язик или на където да е еврейските, по-старите, на старозаветните, на еврейски, арамейски. Има ги тези книги. Няма нищо неизвестно по този въпрос. Но решава някой писател на запад или на изток, където и да изкара малко пари на гърба на църквата, казват, открихме нова книга, с която ще разрушим представите за църквата, за християнството, за Исус Христос, почват да пишат и хората, които са необразовани, защото не всичкото им е работа, почват да вървят по пътя на най-леко съпротивление, да казват, да, ето това е, нали, купуват и толкова. Има едно безкритично отношение към тези нещата. Когато ви попитат долу-горе, това е обяснението, какви повече може да прочетете и да се поинтересувате. Аз мога само да добавя. Защо Евангелията са четири, а не едно? В същото време още един въпрос. Откъде имаме темата за въведение Богородично? Същото една от тези, мисля, че прото Евангелието на Никодим беше. Това са образците. Преди малко стана дума, че имате добри образци и недобри образци. Вие може да изберете 4 школи, които да предпочитете като добри образци. И останалите 4 да отхвърлите като недобри образци. Вие може да посочите на някой начинаещ, да му кажете: гледай Панселинус, гледай Теофан Критски, гледай Теофан Грек, не гледай Иерусалимските щампи. Същото е направила и църквата. Тези 4 са 4 свидетели. Ако е един, ще кажат по свидетелството на един. Ако са двама може да са се наговорили. Ако са 3, също може да си. 4 са, 4 е символично число. 4 в Библията, в Стария Завет особено, колегата ще го потвърди, по-обстойно са посоките на света и 4 във всички случаи посок или по-скоро образен начин за изчерпване на всичко, което може да дойде от всякъде. И в този смисъл тези 4 образеца са взаимно допълващи се и са по-добри за следване от останалите, които не са толкова добри. Защото там имаме и малко откровение и малко въображение. Както и в някои икони, включително и на икони, които вие сте донесли тук, има и откровение, има и въображение. Вие ще си ги различите, вие ще си направите оценка в развитието си, кога сте рисували по въображение, кога по откровение. Така е и с текстовете. Удостоверява се и имате удостоверението не на един отделен автор, а църковната рецепция, която постановява, че иконоборческия събор не е вселенски. Или че разбойническия събор не е вселенски. А са само тези 7 там, които са известни. Имало и други събори, на които са взети така вдъхновени от духа решения. Но са изведени тези 7. Имаме и други свещенодействия, в които измолваме Духа Свети да слезе и да освети тая вода или каквото и да било. Но не казваме, че таинствата са 77, спираме се на 7. И че това е интересна тема. Така че и в случая Евангелие на Тома или на който и да било, или на който и да е, дори да е автентичен текст, дори да е нещо, което го е имало, пък сега е преоткрито, не е нищо повече от една Иерусалимска щампа, която не може да препоръчате като образец. А тогава, когато църквата със своята съборна санкция препоръчала като образец, тогава е въпрос вече на почтено ученичество да следваме утвърдените образци. Защото само така нашата неукрепнала вяра, надежда,
и любов, няма да бъде изкушена и няма да бъде разклатена по някакъв фатален начин. Затова и пак казвам, нещата ги слушаме, всички заедно, може да си ги четем вкъщи, но църквата не спира да ни ги чете, когато сме заедно. Само едно допълнение в тази връзка, както така вчера в казаха на вас, това ще бъде така връзка. Имайте предвид, че свещеното писание не е, трябва да бъде разбирано като нещо магическо, което не дава истината. Запечатваме ние, прочитайте ги, веднага нашия ум се просветлява и извеждаме истината. Свещеното писание е милост Божия към човека. Това е само средство, нищо повече. Едно средство, което църквата е определила, че ще ни е полезно, за да може тя самата да се развива напред и човека да живее по-лесно, да се ориентира по-лесно. От свещеното писание са производни каноните и всички правила, които имаме в последствие. Защото ние живеем в материалния свят, на предметни отношения, на рационално мислене. И поради тази причина те са необходими. Ако нямаше свещено писание, църквата пак щеше да съществува, да живее, но нямаше да е така лесно, нямаше да има тази външна помощ, която човека след грехопадението има нужда. Тоест това е едно средство и нищо повече. Но това не значи, ние трябва да подценяваме свещеното писание, да кажем, що е средство, дайте ние разбираме всичко. Няма такива неща. Истините на свещеното писание, както и казах вчера, се разпознават единствено и само чрез дълбок духовен живот в църквата. Извън църквата човек нищо не може да разбере. Един китаец, съм казал, може би научил Библията на Исус, но не е бил християнин. Какво от това? Нищо. Така че, ето как ние трябва да се отнасяме. Имайте предвид, че има текстове, които ние използваме днес, които са по-древни от Новия Завет, като текстове запазени. Ето това са на литургията. Литургичните текстове, но понеже те не са големи по обем, имаме ядра, които са по-ранни. Ето литургията също носи в себе си откровението, литургичните текстове. И ние чрез нашия духовен живот разпознаваме откровението и постоянно верифицираме, утвърждаваме истината откровението, такива каквито са били тогава, така и ние трябва да ги преживяваме днес, в зависимост до колко искрено как вярваш. И апостол Павел даже в посланието си цитира литургични текстове. Когато говори за благоволението на Отца, за любовта на благодата на Отца, любовта на Сина и общението на Духа Свети, се счита, че това е са думи, с които са част от литургията. Защото забележете, литургията е историческото продължение на Тайната вечеря. Ние имаме литургия още първата неделя след Възнесение. Ние имаме литургия, на която слиза Духа Свети на Петдесетница. Тоест имаме събирания на християните, които вършат това, което Христос е заповядал да бъде вършено за Него в спомен, откакто съществува църквата. Всичко друго се е променило. Сградите се променили, дрехите се променили, езика се е променил, литургията е останала същата, каквато ни е завещана от Спасителя на Тайната вечеря. И което са правили учениците му, нищо повече. Преломяване на хляба, благославяне на виното.